Радослав Сикорски, външният министър на Полша, направи изказване, че на украинските мъже трябва да им се спрат помощите от Европейския съюз. По-интересното е, че Андрий Сибига, външният министър на Украина, подкрепи неговите думи. Сега преди да продължа с коментара, искам да ви призова да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Ако сте го направили, благодаря ви. Помагате на канала да се развива напред и нагоре. Сега, този тип говорене не е ново, не е нещо ново в полското обществено пространство. Тук по-скоро вече става въпрос за европейското обществено пространство, ако може така да се нарече. Защото след една от срещите на външните министри на Полша и Украина произлезе именно това като послание. Сега не е учудващо, между другото, и за двете външни министерства на Полша и на Украина да излязат и да кажат подобно нещо. Тук вече по-скоро, ако го коментираме на чисто човешко ниво, украинците ще бъдат изключително разочаровани от Полша, но Полша, тя просто гони своя интерес. Гони своя интерес и тъй като в Полша има страшно много украински бежанци, вие разбирате, че подобните помощи се отразяват, да си го кажем направо, не леко на полската икономика. Сега Полша спря помощите, между другото, наскоро. Спря украинските помощи и призовава Европа да направи същото. Разбирате, че в Западна Европа, Холандия, Нидерландия, както желаят да бъдат наричани, Нидерландия, Германия, там помощите са още по-добре изразени. Чисто като сума, като в Германия се дава на човек от 500 евро нагоре. Разбира се, идеята на цялото това говорене, след като бъдат спрени въпросните помощи от всички украинските мъже, да се върнат в Украина и да бранят своята родина. Това е официалното становище, като става въпрос за 1 милион украински мъже, които са в възраст между 18 и 60 години и които биха могли да защитават Украина от Русия. Това е официалното говорене, това е официалната теза. Възможно ли обаче това нещо? На първо място, не знам до каква степен ще се съгласят всички в Европейския съюз да бъдат на един тон, на един глас и да излязат със становище. Сами знаете, че в Европейския съюз, когато излезе някакъв по-важен проблем на среща, по-голям проблем, и Европейския съюз омеква. Другото, което е самото действие, не считам, че ще върне украинците в Украина. Защото те ще предпочитат да са бедни и гладни в една западна държава, или дори в една Полша, отколкото да отидат на фронта и да бъдат убити. Това е истината. Това е истината и просто не считам, че могат да бъдат върнати доброволно. Това е. Сега, тук вече самите външни министри, и Сибига, и Сикорски, говорят за методика, по която украинците да бъдат върнати в Украина. Методиката украинците, украинските мъже в боеспособна възраст да бъдат върнати в Украина, може да бъде само насилствената, иначе няма да се върнат. Сега, тук има и нещо друго, което се получава. В Украина се случва така, че след края на всичко това нещо, Украина ще бъде изключително разделена по много линии, източна, западна. Това е едно на ръка, но сега виждате как има едни украинци, които са там и се бият, в крайна сметка, и са на фронтовете срещу Русия, и други, които са на запад. Сами разбирате, че след като всичко това свърши, ако едните решат да се върнат, именно тези от запад, какво ще е отношението вътре в самата Украина? Как едните ще гледат на другите? Сега, разбира се, тук сами знаете за теориите, че Украина може да бъде разделена на няколко части с различни зони на влияние, и въпреки всичко това, за капак ще имате и още едно подобно напрежение, което се е създало, бих казал, дори и по вътрешна линия на самата Украина. Самото украинско правителство всячески се опитва да задържи украинските мъже и да ги прати на фронта. Между другото, считам, че сте попадали на много видеа, където буквално ги гонят по улиците, за да ги пратят на фронта. И ситуацията въобще не е добра за Украина, няма потенциал да се подобрява, при положение, че по този начин хората се пращат на фронта. Някои хора ще кажат, че Украина се старае да бъде последователна в това отношение, но в крайна сметка тук отново се опира до заръките от Съединените щати и от НАТО. В момента, в който Съединените щати се удръпнат, вече няма да има никаква такава риторика да връщаме мъже, да воюват срещу Русия. Просто ще стане изключително излишно това говорене, тъй като основният играч във всичко това ще се отдръпнал.
Напоследък отново започнаха да се появяват новини, че Украина е с вързани ръце, че няма да оцелее зимата. Между другото, това е от самото начало на войната, този тип говорене. Когато наближи зимата, започва да се влиза в този тип говорене, че всичко приключва. Честно казано, ако изборите в Съединените щати са такива, че Доналд Тръмп спечели, да, наистина може вече да се върви към един край, но в другия случай, отново демократите, именно сега случая Камала Харис, да спечели, не виждам как войната ще приключи зимата. Сега в момента въобще това понятие, че Украина е с вързани ръце, Украина е с вързани ръце именно заради предизборната кампания в Съединените щати, но ръцете на Украина, именно да бъдат засилени още повече помощи към нея от страна на западните държави и Съединените щати, помощи, които не спират, но ще бъдат доста по-усилени, когато Камала Харис спечели, разбира се, ако спечели, тогава украинските ръце ще бъдат отвързани. Така че сега е нормално, между другото, и Русия също трябва да кажем, че е с вързани ръце и беше с още по-вързани ръце преди, отколкото е сега, може би. А сами знаете за предизборната кампания пък в Русия и как се чакаше Путин така да се официализира като президент на Русия, за да се пристъпи по-напред. Но от двете страни сами разбирате, че нещата са много, много неясни, много нечисти. Не е класическа война, при всички случаи. Не е класическа война. Ако погледнете войните на Съединените щати и Близки изток, разбирате, че има много несъответствия. Много несъответствия, тъй като и то на много елементарни нива. Електропреносната мрежа в Украина на практика работи. Не казвам, че не е нарушена, но тя работи. Когато Съединените щати влязоха в Ирак, Ирак остана без електропреносна мрежа, както и в последствие без всичко останало, но това бе първото нещо, което направиха американците. Обезличиха всички сфери на бойното поле. Нямаше нито как Ирак да им се противопостави въздушно, нито по земя. И в крайна сметка в войната видяхте как се разви, как приключи и всичко останало, докато тук някак си това нещо не се получи. И не се е получило, защото Русия няма ресурса. Напротив, причината е друга. Русия часове след като влезе в Украина овладя въздушното пространство над Украина. Това бе една от първите новини, които излязох. И когато в една модерна война си овладява въздушното пространство, е нормално, не казвам, че войната трябва да свърши за 3 дена, както тогава се говореше, но е нормално ти да напредваш с нормални темпове, не бавни, с нормални темпове и в крайна сметка да постигнеш победата. Но сами видяхте целият ход на тази война, как се разви. Дори сега имаме нахуване на Украина в Курск, а все още украинците физически са там. Ще остискат ли до изборите Съединените щати? Не знам, сега е септември, имаме октомври, началото на ноември. Ще разберем, но тук зад кулисието е много голямо и в Украина, и в Русия. Изключително голямо. Толкова са разнородни интересите, че няма как да се води праволинейна война. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Тези, които не са се абонирали за канала, ще ви помоля още веднъж да го направите, защото така ще помогнете на канала да расте напред и нагоре. Тези, които са се абонирали, ще им благодаря и наистина с тези абонаменти в крайна сметка това се отразява положително на канала. За тези, които искат да подкрепят канала допълнително, за да могат нещата да стават все по-добри и по-добри и визуално и като аудио, може да го направите като станете членове тук на канала в YouTube. Има 3 нива, които ще ги видите на екрана. Отделно може да станете и членове в Patreon. Там има материали, които са както платени, така и безплатни. Благодаря на всички и до следващия път.